Здравейте, хора, както Стивън каза. Изнели, че нямаше клип от вчера. Имах малко работа. Похапаме огромна боболечка. Ма това е никой не... Кой те пита? Баба, питаш ли? Стиванчо. The fuck? Бабо, спри се! Бабо! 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 Лол! Това е да умреш. Умрях, папа. Ти не можеш да оцелиш. От този клип днеска кой е прав? Не знам. 10. Значи ще е качен на 11. При мен ще е качен на 10. Да. Крафтинг тейбъл. Ай, ще ходим да купам. Ай, навлез да направим Майнкрафт с модове. Да. Се кръстил в пък да принеси. Да. Това съм аз бе. Това е Sugar King. Значи къде ще? Няма това. Аз съм отстрани. Ей, половин левел. След дали. Много мучиш, ма. Къде ми е крафтинга? Вкъщи. Купрата. Де да знам. Изневерява ти. С кой? С пичката ли? С мен. Вой, колко оригинално. Тук беше крафтинга, той излетя тук. В дупката. Кой искаш Майнкрафт? Това не е като игра. Къде си? Абе назад. Ти ми те дърва. Аре, няма нищо, няма нищо. Вой, това е Ендърман, дай го убия. Къде? Ето го е. Да, малдес. Айде да направим къща на далече. Виждам колко. Виждам колко. Добре, удари. Къде го виждаш, бе? Гравел. Не, беги да бъде. О, прасета. Прасета. 3 прасета. Точно за мене. А не, един бе малко. Ту-ту-ту! Ти няма измерям. Чакай да си. Къде си, бе? Включи чудовищата. За какво събираш храна? Не, не. Нямам кожата. Добре. Чупвам да кожичката. Да Аз съм фак, тая първи крава се левел. телепортира. Айде да ходим да го купаем. Чакай, ела. Къде? Следвай ме. Намерих дупка. Първо да отидем да си... да гледаме за яко място за къща. Следвай ме. Ето, нека да я купаем първо това. Първо да намерим мястото. Овци. Ще ни трябват. Ти си с едната, аз съм с другата. Ми даде. О, още не имам две. Имаш две. И сега за още едно ниво, да, за едно ниво. Да, така. Докато е действие. Добре.
О, кокошките, виждаш ли ги горе? 4 кокошки. 5. Sugarcane! Ти ги взимай. И кокоши, те са много. То не става вече. Леко, леко. В мене не съм готова още. Че е още една кокошка. Убих да кокошка. Мога да се качам горе. Не бутон, искам дървон, не ми трябва бутон. Стив влезе в играта. Какво Стиве? Пашан. Излезе. Написа излезе, ами излезе. Аз му написам за тебе. А човек, я бях с фонтаняка, където я бе? Излезе Да, ма го няма. на спална. Ние сме... Не, къде отвънка ли е? Пред вратата ли? Къде? Сигурно на стълбите. Идвай горе. То на столбите не се плаща интернет. Хватит се. Видя ли? Чакай така, да? И сега ще говоря в моя време. Накрая малко да поговорим. Сега, ако ви е скучно, слушайте ме само. Сега. Време е да... Остана. Айрон. Чакай, аз излизам с теб. Аз гледах за куче, но аз нямам по-хубаво. Ти стоиш на едно място. Има айрон на пода. Знам. Да фак. Къде си? Мен ми бъгна. Сега с обучената той ще влезе. Там да е малко... Ох, Аз ти ме търсят. ох. Ти бе, къде си бе? Вучек. Сега ще гледаш. Пашан влезе. Ау. Не бях аз. Хора, това го снимам за втори път, защото имаше проблем. Gaming Pro там направи някакви проблеми. Крадеше интернета и някакви такива странни работи. И това е... Добре да го наречеш Gaming Pro. Що да не е Gaming Coinus? Може. Става. Не пак. Стив го направи малко кол. Аз вземам в момента. Попадна в някакво дискотеки. Един път, как само помниш, играхме на Майнкрафт, помниш как оцелях с диамантите. Паднахме Иван Попава и аз
Паднахме едно в палатинка, като сме едно бос. Да, и беше на там две сърца. Спаси. Добре, Експит се върти около мен. там много дразни. О, вече не е супер. Че да направя малко кръчки. Къде си, бе? Тук имам работна маса. Имам един социалски делта. Тук точно на мен имам работна маса. Добре, на мен не трябва. На мен трябва сочек само. Тук надолу има ли нещо? Има. Нали ти дойде тука? Нали ти дойде тука? Не, аз не съм бил тук. Не, аз пробвам да работя. Добре. То тук няма нищо. Идвай при мен. Тук няма. А тук въглища има малко. Нямаш нищо. Айде да правим там надолу. Не купай така, не купай така. Виж, тук са горе. На две страни купай. Може да паднеш в лава. Ами аз купая другата повече. Въглища откри. Да ги взема ли? Аз вече имам 30. Това XP. Беше миналия клип, беше първата част. Аз имам някакъв бутонче. Защо? Аз си направих две. Аз си направих две кирки. Айрон. Да. Със сигурност. Чу се. Аз съм с камен на кет. Лапис!